שאני מסתכל על, נגיד, חברים בעשירייה, когато гледам, да кажем, другарите в десетката, понякога има стремеж, когато виждам в другарите свойство, което също искам, а има и свойства, които по-малко искам. Как да направя как да върша тази работа? Това ме обърква. Моята работа с обкръжението ми е необходимо преди всичко да насоча себе си правилно към сближаване, към такъв поглед, към връзка с другарите. И тук ми трябва да помисля какво може да ми помогне и какво не. Затова аз не гледам на другарите, те, че са добри или лоши. Аз ги проверявам, доколко аз мога да получа от тях сила да отдавам. Сила, която ще ми приближи към целта, която ще ни сближи нас. И затова аз започвам да ги ценя за това, че те именно ме насочват към правилната сила на сливане, че в тези сили, доколкото ние ги приемаме и доколкото ги се включим в тях, ние от тях ще получаваме все повече. Ние ще получаваме от тях сили на обединение все по-големи. И така ще напредваме. Погледът трябва да бъде на десетката като цяло или като на отделен елемент? Едното и другото. Сега, ако да допуснем в другарите, аз виждам 10% от качеството, което искам и 10%, които не искам. Как върша тази работа, за да увелича тези 10%? За това ще поговорим. Последен въпрос. Накрая, за да стигна до лишма, Творецът не просто ме поставя сред 10 другари. Ние казваме, че това е цяло кли. Аз трябва за всеки другар да стигна до нивото, в което го виждам велик, за да получа неговите свойства. Без тези компоненти от всеки не можем ли да стигнем до лишма? Не. Аз трябва да бъда включен във всички и всички трябва да бъдат включени в мен. И трябва да получа от тях сила за обединение. Тоест на всеки да завиждам, да мога да стигна до завист към